баба, да ти сложи ли сърмичка? Капвай ти, че да не е сита годината. Всичко, що е на трапезата, трябва да се изяде. Илянче, къде е твоята паничка? Тя да е паничката там. Айде ба, лапвайте, от всичко да опитате. От всичко се змете. И от сърничките, и от бобица. Айде да са бобица. Опитайте, от тиквини ще смете. Вземай бабо. Грозен ти се вземай. Тиквини ще се вземай. Тиквини ще се вземай. Стигате ли всички? Стигам, стигам. Стави, бери, Господ! Уйдай ти, Тошко! Бари ги посрещи! Ами, намираме се в едно мъничко селце, наистина за сега 506 жители са, което се намира почти в, на завоя на Янтра, там където тя се влива в река Дунав. И когато са го създавали селото, хората са гледали да бъде така по-забутано, далеч от пътищата, за да могат да са далече от очите на османците. И наистина, когато идвахте, сигурно сте видели как се отбихте отстрани и сега дори младите говорят, че много сме откъснати, но това е било с цел да се запази. Той е възникнал в средата някъде на 18 век и се е местило много пъти и се са избрали точно тук мястото. Името има интересни легенди за името. Някои, но не са, две са всъщност. Говори се, че е на името на някой си дядо Белчо, който е основал първото селище. А има още едно предположение. Тук расте една трева белизма, за която казват, че на нейно име е кръстено. Но кое от двете? Това са двата варианта. Белцов е мъничко селце, но традициите се пазят. И това го разбрахме, когато почнахме да ровим израклите на бабите, се оказа, че толкова много неща са запазили и много обичаи се знаят. Тук, въпреки че в последните години тези поотпаднаха поради общата причина намаляване на населението, училище и детска градина вече няма. Единствено, читалището е будно, така да се каже, свети. Обединява хората и именно там се пазят традициите. За този дом, за тази къща, да изпеем и на песен. Да изпеем. Затруди се, Божа майка, ой, коладене, мой коладе, отигаш ден до Коледа, ой, коладене, мой коладе, че се роди Христа Бога, ой, коладене, мой коладе, Бог се роди сошки вечер, ой, коладене, мой коладе, сошки вечер по вечера, ой, коладене, мой коладе, от много си много здраве, ой, коладене, мой коладе, от нас и си весел биться,
Ой, Коладе, мой Коладе. Коледовал ли сте на времето? Коледовал. И как е било? От 56-та година пожил на Коледовал. Съм ходил по лето и прикъсаха някои години. Еми, събираме се младежи. Събираме в, по-рано в земници, събираме. По 30-40 младежи събираме в един земник. И там си пеем песните. И след това се разпределяме вече на групи. По 3, по 4 групи и тръгваме. Колко човека в група? Еми, по 10 човека в група. А от кога започвате да учите песните? Еми, почваме някъде около 2 седмици. Почваме да ги учим. Кой ви учи на песните? Еми, възрастни хора. В Белцов Коледари са само ергени. При нас няма някъде другаде за малки момченца, при нас са само коледарите, мъже за женени, момци, ергени, както ги им казват. И те тръгват от полунощ. И до сутринта непременно трябва да са обиколили селото. Казват, че коледарите слънцето не трябва да ги види. Коледарите не трябва да се срещнат с другата група, че е на лошо. И коледарите в Белцов всъщност са най-уважаваните от край време. И те са натоварени, както и всичко друго на тази вечер, с много магическа сила. Вярва се, че на коледарите се гледа като на първите вестители на радостната вест. Затова те пеят Бог се роди Коледо, Бог се роди с нощи вечер по вечеря. Те са първите, които носят благата вест на всички, че се е родил младия Бог. Много интересен момент е и самите тояшки на коледарите. Не случайно те са дебели, високи, яки тояги, защото те с тояшките в ръцете и с добротата в сърцето си, песните, които пеят, те прогонват злите сили. А се вярва, че по бъдни вечер около Коледа, това са мръсните дни и трябва да прогонят таласъмите, караконжолите според бабите. Те воюват срещу тях. Разкажи ни спомен от твоето детство. Как сте посрещали коледарите? Радвали ли сте? Си радвам се, те както влизат тук. Коледарите идат, бием си ръцете. Мама нагласува кравайчета. Пак имаше кравай, Господи имаше, винцето, патлатите. И давайте, не спеят ни две песни. Те си излизат и не дадем кравайчета, дадем Господу, го раздадем на тях. Хубаво попяхте! Добре сте ни дошли. Хайде, стопанки, да видим, никога ще се отсрами. Штирко, я нагласи китките да накичим коледарите. Нормале. Хайде, на всичките да сложиш и внимавайте с момага. Глава. А ви къде бяхте до сега? Цялото село обиколихме. В Горната махала, в Долната махала. Навсякъде ни посрещаха с пълни трапези. За тази мума да изпеем една песен коледари. Да изпеем. Похвали се, малка мума коладеле, мачеш мата пред момите коладеле. Аз си имам тънко даре коладеле, тънко даре копенено коладеле. И да дойда дейди дружки коладеле, и да дойда да я питат коладер, оде имаш това даре коладер, това даре копринено коладер. Даде ми го Божа майка коладер, дето люля Христа Бога коладер, де се върна очеркова коладер, очеркова от манастир коладеле. В Белцов даряват със скидки най-вече по инициатива на момата, която знае, разузнала вече, че в групата ще бъде и нейният избранник. И така, за да не се изложи, че само на него дарява китка, защото не може така пред всички да покаже, и даряват и китките на добрите коледари, на добрите вестители. Но не е задължително, по принцип, там, където мома разбере, че в тях ще дойде коледар, който е нейното либе, тя кичи тия китки.
Разкажи ни сега за празничната носия на жената от Белцов. Как се е обличала тя по празници? Облича се с риза. В ризата е елек, в елек плесето, в плесето, кажа се там, мъжете, в плесето отпред се закапчат и си опасват прастилките, обуят се с бели, така с плетени чорапи и по-рано и с царули сме ходили на сия ден. А как, се нарича пръстилката? Судемяка. А защо трябва да има червена панделка? На кожуите. Да. Червени панделки вървам и за здрави руки да не имаш уроки да бручасат. Защо така премятате само за вратката? Ам, че тъй стана, той тъй си мятам, няма баруш, когато направя друго, тъй и друго. Това е за възрастните жени? Да, възрастните, по-младите деца с барушите, където са вързаните. Как се нарича това премятане? Кършене. Белцовчини шият с пазви и си ги потребява, правя си ризи. То не са будира, то са ши на ръка. На ръка са ши, кунце, помощник кунце. А как се нарича престилката? Дъщена. Защо? Защото много гъсто таканове. Ето, бито, ето. Прежда до прежда. Той конец до конец и тъй знаме от мама, че се казва дъщена престилка. Я съм вързала, като бяла момиче, я съм вързала така. Тази престилка се носи само от възрастните жени, така? Да, да, само възрастните. Ти такала ли си, плела ли си на времето, работила ли си такава работа? Такала съм, че. Моята сестра, като са ожени, аз си такава пешкирти, че другата неделя сабдата и платно съм такала, водила съм да бела и рокли съм такала, е. Такала съм. Ето какво с платно съм водила да бела на една чушма. Цял дел. Пострага го, прибира го. Че да стане бяло. А за това, момче, малко, нямам да изпеете една песен. Имаш брайно ли, малко, момче, малко, момче, брайно ли, шесто пръсто, брайно ли, злато косо, брайно ли, среброносо. Дай го, брайно ли, цар да стане, брайно ли, ваша земя. Имам, брайно ли, то е малко, брайно ли, некадърно. Той не може, брайно ли, кон да язди, брайно ли, войска да леди. Никой не ще брайно ли, кон да язди, брайно ли, войска да реди. Никой не сме брайно ли, на стол да седи, брайно ли, писмо да пише. В село Белцов, както при всички коледарски песни, пеят за здраве, пожелават берекет, но в същото време нещо по-различно, което е за коледарските песни в Белцов е, че те са свързани, част от тях са свързани именно с историческата съдба на българите, с робството, с това, че ние сме близо до Дунава, която е била граница на Османската империя, оттатък Влашко е свободната земя, докато ние тук сме робската земя, и в песните те споменават именно и робството, и робите, споменават и тая свободна земя от татък Дунава Влашко, което за нас е много като символ на свободата и от, така очаквана от населението на Белцов. Тоест, не само песни за здраве, за берекет, пожелани, но са вплетени историческите моменти от съдбата на българина. Рано ми ранил свети Георги Коладеле, рано ми ранил на Георги один Коладеле, рано ми ранил с охранен Коладеле, че си обиди татър долу, татър на надолу, да си обиди зелен синур Коладеле, зелен синур селе вади ниви, лозя Коладеле. Обиди татър, завръща се Коладеле,
На среща ида три сенджира коладеля, три сенджира черноробе коладеля. Първи сенджир се овчари коладеля, втори сенджир се жетвари коладеля, трети сенджир се лозари коладеля. Помоли се първи сенджир коладеля, леле варе свети Георги коладеля, отърви не отечко черноробе коладеля, ще ти дари скъпо даре коладеля, скъпо даре вакаове коладеля. Че се помоли втори сенджир коладеля, леле варе свети Георги коладеля, отърви не черноробе коладеля, ще ти дари скъпо даре коладеле, скъпо даре превид кръвай коладеле. Помоли се трети сенджир коладеле, леле варе свети Георги коладеле, отърви не черноробе коладеле, ще ти дари скъпо даре коладеле, скъпо даре ведро вино коладеле. Че замахна свети Георги коладеле, че замахна създат бузуган коладеле, и отърва от черно робе коладеле. Дружина, добре попяхме да каже блага дума за този дом. Благодарим ви. Хей, слава вам, дружина! Къде падна Падовина, къде остана Стоина, тъмни кални нощи ни ходихме и ние не добро не намерихме. Най-поди не додохме в Чурбажи Голю, но ние не го сварихме на лежание и стояние, най го сварихме на богата царска трапеза, че като ни видя, че се урадва, че се обрадва, че стана стара стопанка. Упред на бели ръкави, замеси пеш хлябови вити краваи, на кравая кръст до края, за Бога наречен, на колердари обречен. Да бъде дружина! Здравей! Па се провикна стар баща. Я, бре, сине, я доведи брезата коза за рогата. Той не доведи брезата коза за рогата, най-доведе черноката му маза ръката. На майка му рубиня, за него домакиня. Дом да домуват, дом да събират, както Адам и Ева. Да бъде дружина! Здравей! Да наспори Бог в този дом богато имание. Пълни кошари с аганца и теленца, пълен хамбар с царевица и жито, пълна кесия с пари, пълна къща с деца. Да бъде дружина! Да бъде! Ако случайно в къщата, която са отишли коледарите, и сред коледарите е либето на момата, тя трябва да му дари китка, тя трябва да бъде да направи най-хубавия кравай. И интересното е, също това са ми го разказвали, как когато общо се събират след коледуването, всеки ерген е опитвал да познае кравая от коя мома е, и за него е било гордост, че това е кравая на неговата мома, на неговото либе. Важен момент в коледуването, може би най-важния, това е благословията на станеника. Винаги станеника, така казваме на водача на коледарската група в Белцов, е изрича благословията. Вярва се, че в полунощ небето се отваря. Бог тогава най-добре чува молитвите, молбите, и трябва да се повтори много пъти, за да се чуе. И ако тя е казана от вестителите, най-добре ще го чуят. И по принцип, благословията на станеника е доста дълга и много интересна по съдържание. Винаги в нея се говори за трудния път, който са изминали коледарите. Винаги се говори за това как другаде уж не са ги посрещнали, но този стопанин ги е посрещнал най-добре, тъй като коледарите са очаквали навсякъде да бъдат дарени богато и пребогато, а когато не похвалиш един стопанин, няма да ти дари, да ти направи този щедър дар. Винаги се възхвалява стопанката, която е така сръчна, която
умесила, опекла тези обредни хлябове. Еми, което, което има? Почти пари дават, яйца дават, брашно дават, което, което обича, мисло дават. Кой ко обича? Има си носа с... Има си касир с кашка, пари, което, което обича такова дава. После събраните дарове, какво се прави? Събраните дари вместо, да, са към читалища и се купуват. Нещо за силото. Каравайчетата са всъщност, не знам за другите места, в Белцов и околните, тук в околните села се познасят и каравайчета. Те са завити от край до край, за да могат да покажат края на годината. Изминала една година плодородна, направени са от най-бялото тесто, пресято през три сета. Просто каравайчетата с дупката в средата, както и каравая, подсказват едно повторение в годините. Благодарим ви, момчета, за хубавите песни. Дано за живот и здраве, до година пак да дойдете и да не попеете такива песни. И да се ожените, момчета, ей! Да ви даде Господ да имате момчета и тях да научите за такива хубави коледарски песни. Съобщение, как те сховате, мама, няма да я оттървеме. Хубаво вино се направил, чурбажи. Ами тая година беше плодородна, дъждовна и затова е виното по-хубаво. Ние на сватба виното само. Е, кой ден вече си направил? Хубаво вече си, хубаво. Година да направиш. Ало сватба нужди. По-много, защото ти сватба може да има. Чул ти Господ. А пък той е момък, когато порасне и той да коледува като нас. Чул ти Господ. Интересното е, че коледарите тръгват от станеника, от неговия дом и по принцип в по-ранни времена са отново са се връщали в станеника, който ще ги черпи, който ще ги похвали, а по-късно това, което някои от съвремени коледуващите разказаха, отиват в някоя кръчма или пък ако събират много краваи, които са караваите, които са събрали при коледуването, ги поставят там на една маса и момците да познаят на кого е крава и да се похвалят. После се почерпват или пък това, което са събрали повече, ако решават, могат да го дадат на най-бедния, да си нахрани децата. Имало е доста благотворителност в това коледуване. Хайде, дружина, да варим, че и в други къщи трябва да ходим. Ние от къщи Бог в къщи. Сами не изпратини, ой коладе, ой коладе, отвори ми грешки порти, ой коладе, ой коладе, че ще ходим в други къщи, ой коладе, ой коладе. Живи и здрави! Айде! Айде!